за да има някаква промяна на въобще на света, на нашата общност или в София, трябва да има някаква колективна визия, нещо колективно. В смисъл, ние всички имаме различни идеи, различни дори идеологии, различни принципи, може би, но точно имаме нужда от такива пространства, където хората се събират и си говорят за тези неща. Другото нещо беше, че ние много от нас са невродивергентни и queer, и gender fluid, и като цяло няма много места в София, където можеш да бъдеш себе си. Можеш спокойно, ако примерно си аутист и имаш нужда от пространство, където просто да отидеш, да се центрираш, да се успокоиш, има къде. Има хора, които ще разберат. Има хора, които ще направят нещо за теб. Бих казала, че Коприва е queer място, което се организира на анархистски принципи, на хоризонталност, на взаимопомощ. Quem não olha no olho não está legal. Quem não olha no olho não está legal. Цяло. И винаги ми е гадно в тях. И тия места са някакси като някакви оазиси на свободата. Има един такъв филм български, в които може да правиш нещо, което е срещу всичките неща, които те мачкат по цял ден в градовете. И нали, това ми беше стимула да отворя това място, защото аз, ако нямам такова място, в което да съм в града и да се занимавам, няма да издържа и няма да има смисъл за мен. Нали, ако не поддържам такова място, което да се бори срещу всичко това, което мачка мен, няма да има смисъл просто да живея тук. Нали, това е първата трудност. Това да правиш цялата тази работа под наем и да знаеш, че ако този месец не събереш найема по някакъв начин, другия месец може да те изхвърлят. Или дори ако го събереш, те поради каквато и да си причина могат да те изхвърлят следващия месец. И трудно е някакси да създаваш някакво място, което аз лично го чувствам като втори дом. И нали, построил съм толкова много, всички тия рафтове, всички тия неща сме ги боядисвали, отзади нямаше кухня, ние построихме кухнята. Някакви такива неща, където просто нали, искаш да се инвестираш в мястото, искаш да го направиш хубаво за хората, които идват тук, искаш да мислиш за това място в бъдеще, как ще остане тук и искаш да го направиш по-добро, защото знаеш, че си струва, защото ще го има до година. Другото нещо, което искам да добавя, последно, е, че се намираме на женски пазар. И ние още в началото, когато търсихме място, искахме да сме на женски пазар, тъй като това ни е контекста. Контекста ни е бедността, контекста ни е насилието, хомофобията, национализма. Коприва се намира между футболен хулигански клуб отляво и БНС отдясно и миграция отзад. И ченгета навсякъде. Нали, аз доколкото знам, процесът на джентрификация често започва с някакви бедни артисти, които се преместват в някакъв работнически квартал и някакси те започват да правят квартала да изглежда по-привлекателен, за после капиталистите да дойдат и да отворят кафенцата. И нали, реално ние може да вършим тази роля. Та за нас беше важно да се питаме постоянно как да служим по-добре на хората, които живеят тук, а да не нали, само това, където нали, отваряш някакво място, което е някакво доста специфично, нали, привлича queer хора, привлича някакви такива хора с определени политически идеи и един вид не е реална част от квартала, а просто някакви външни хора идват, защото локацията е добра.
Нали, начини, които се опитваме да адресираме това е да сме максимално отворени. Quem não olha no olho não está legal. Quem não olha no olho não está legal. Има всякакви агресори около нас. Има нацисти, които идват. Има съседката ни отгоре, която е много злобна и постоянно, нали, някакво ни цитира някакви закони, ни говори като някакъв робот. И опитваме се още в началото, нали, правили сме срещи с нея, да седнем, да се обясним, но тя просто иска да доминира и да е, както тя каже. С всичко има проблем. Каквото ти хрумни. Че съществуваме, че се вдига шум, че, нали, идват хора, че има камера. Нали, обяснихме, нападат на нацисти, трябва ни камера да ги заснемем, да я дадем на полицията, ако се стигне до това. Те, що горе редовно идват, да кажем, поне веднъж на месец. Ако е някакъв по-горещ месец с политическа кампания, идват по-често. Но да, идват тук, заплашват ни, пишат ни заплахи по социалните медии, пращат ни някакви заплашителни снимки. Ветни сме, има розово отпред, някакви queer сме, виждат, че имаме някакви събития, например. Нали, виждат, че събитията са някакви по-интересни и искат да дойдете на гости.